И здравейте хора, аз съм Level Guardian Hero и днес ще играем пак в нашия сървър, който е мой, не обаче аз снимам на него. Така или иначе ще го... Какво? Тук ще светна, че помислих, че ще ме бутне в някоя лава. Ето мисля, че ще да стане така, ако не бях реагирал. Така, благодаря. Така, започва да изглежда. Предния път намерихме един диамант, който като намерим още два, после още два, Diamond кирка и Enchantment Table. Това е вероятно 5 да може да се направим Enchantment Table. О, златото ми върви в този епизод, както искате. Ще си правим Golden Apple. И космически. Знам, че нещо ще е. Супер. Сега имам за една почти 2 голден епълки. Ще събера за още 2. Едната. Оп. Там не бих много добре. И... Едно. Това беше фейл. Ей така ще експлорна, макар че знам, че не е нивото на диамантите. Абсурд е къде е нивото на диамантите. Нищо. Тук. Да сложа. Тук. Ето е другата ябълка. 16 ми трябва за едното. Значи ми трябват още 6. Тук са 4. Добре, късмет. Голяма в момента. Момента на говорене. Сметът на Александър Янов голяма. Така. Фък? Не мислех, че съм много близо до някога. Толкова фугарното е... Толкова близо е такова. Трябва само аз да се набия. Тук ще сложим един торч. Тук е един торч. Не съм изпуснал някой жигамент. Има ли нещо добре? Не знам, но... Борим се за 4 диаманта. момента започвам да купа айрона.
Кол не ми трябва вече. Да дам където видя, защото навсякъде на където отида, това ма сваля надолу. И това ще много добре. Колко е. Сука, навътре колко е. Оп, това е спаунърче. Това съм много яко. Сега ще избираме какво е. Какво? Това значи нищо няма. Добре, явно днеска имам късмет. А, това е горното, бе. Значи тук не се чуват тези. А, ето тук. Всъщност много рядко се случва на 12 ниво да има спаунър. Дори не съм сигурен дали е спаунър, но предполагам. Тук нещо става. Добре. Някъде ще сме такова. Видях го скелетона. Спя. Убивам. Това. Тук няма нищо. В момента сме под спрус дърво. Такова. Под моята горичка се едно. Няма всяки 29. Мисля, че това е краят на мината. Събера и това айрон. Също се връщам. Фак.
направо ги кортя. Даже леко ги букна. Браво, сега взем само флита. И сега след малко ще се върна, като се прибера вкъщи и ще направим някои неща там. И до след малко. И хора, намерих изхода. И тръгнах и се изкачих тук. И това бе. И не намерих изхода. Но после видях ето това както. Спасен съм. И ето, ако видите, това е нашата къща. И ние мисля, че това е скелета, не е просто стоун. Добре, това е стоун. Нека си върнем. Нека вземем... Ако са тези неща. Нека вземем тези неща. Нека направим два блока в кол. Нека сложим това, сложим блока в кол. Нека сложим това, един блок в кол. И отиваме да вземем само 4 пера, пък аз имам 41 флинт. Тук да вземем още 2 флинт. Ще вземам стринг и ще си крафтнем. Блок. И ще изплюем тези неща. Ще направим още и още. И ще и ще кръпнем стрелите и ще си вземем блока в кол и ще си го превърнем в кол и ще видим как вървят печките и ще свършим епизода така, защото ме мързи да чакам и така и така и така и така и чао!